книжните пари са дали нещо като положителен резултат. Едва ли сте го чули този случай обаче. Точно него винаги избягват да го дадат за пример, защото, както може би вече се сещате, става въпрос за Германия. По времето на Хитлер, 1933 година, Германия няма абсолютно никакво злато, тя е абсолютно разорена. И въпреки, че Хитлер иска да въведе златен стандарт, просто не може. Затова му се налага да въведе книжни пари, райхсмарките. Но той прави нещо много, много специално, което почти е невъзможно да го чуете където и да било друго. Той национализира Райхсбанк. Излиза значи, че Райхсбанк не е била държавна банка, е била частна. И невероятната инфлация по време на Ваймарската република съвсем не е била дело на държавата година. Хитлер я национализира. И за всичките 12 години, нито веднъж, което е направо невероятно, не е злоупотребил с доверието на собствените си граждани. И дори през 1945 година, когато на всички е ясно, че Германия е загубила войната, когато всичко се разпада, печатане, безотговорно печатане на пари няма. След войната се налага да се променят марките. Обаче това се прави не толкова, защото хората са загубили доверие в райхсмарката, а защото има прекалено много мародерства и кражби. Особено пък от Червената армия, всички знаете за маршал Жуков и така нататък, с цели вагони изнасят райхсмарки. Така че се налага да се направи, да се подмени валутата. Това е единствения случай, в който печатането на пари е дало нещо като положителен резултат. Единственият случай, в който теориите на Мейнард Кейнс са дали някакъв ефект. Става въпрос за неговия прословут мултипликатор. Мултипликатор ще рече, че всеки долар, лев или въобще всяка банкнота, която се отпечата от държавата и се вложи в икономиката, ще се мултиплицира и ще донесе 2, 3, 4 допълнителни долара. Лева или марки. Друг случай такъв, за съжаление, няма. Обаче, дори германското чудо си има своите ограничения. Преди всичко, Германия, както знаем, е тоталитарна държава. В условията на демокрация такова нещо практически не би могло въобще да се случи. А ако се случи, би изтртрябвало твърде кратко. От друга страна и самия германски експеримент е твърде кратък. Само 12 години. Интересно би било да се види какво ще се случи, ако Германия беше просъществувала примерно 25 години.